Това е много важно уточнение, че това проучване, т.е. е платено от агенция БГНС, която, както видяхме през изминалата година, беше изключително проправителствено настроена. И добър вечер, господин Стойчев. Както говорихме преди малко с Даниел Вълчев, откриваме сезона на социологическите проучвания с много обеци на ухото, защото това, което стана в навечерието на евровота и след това с истинските резултати, показват, че, както каза професор Даниел Вълчев, агенции всякакви, както журналисти всякакви, както може би и политолози всякакви. Добър вечер! Добър вечер! Като слушахте тези данни на Сола Харис, нарочно го включих това проучване, има ли нещо, което ви смущава? Ами вижте, аз гледам най-различни данни, не само от една или две агенции, консултираме го с колеги, политолози, социолози. Така че към момента с голяма доза на сигурност мога да кажа, че разликата между ГЕРБ и БСП е почти двойна. В реални гласове, действителни, предполагам, че ГЕРБ ще получат около 1 100 000 200 000 гласа, а БСП трудно биха могли да получат повече от 600 000 гласа. Това оправдание на социолозите, чухме техния анализ, че е динамично всичко. Това ли е индулгенцията, която в нощта на изборите се представя на публиката, на вас, на нас? Динамично е, ние така не давахме двойна разлика. Например, в случая между БСП и ГЕРБ или по отношение на цензурата и така нататък. И тъй като е динамично, затова ние продължаваме да си даваме данни. Тук не става въпрос за някакъв вид квантова механика. Разбира се, идеологическите идентификации и въобще партийните предпочитания са нещо динамично, но не чак толкова. Нали, има устойчивост. Това, което, разбира се, социологическите агенции не могат да измерят, е контролирания вод и купените гласове. Те не се появяват. Разбира се, също така социологическите агенции не измерват и вота в чужбина, защото техните проучвания касаят само територията на страната. И ако има изненади, те идват оттам. Но контролираният вод обикновенно е около 300-400 хиляди гласа, т.е. се увеличава за всеки изминали избори. И не би могъл да обясни чак такива големи разлики в резултатите. По-скоро социологическите допитвания се използват често с предизборна цел. Пропаганда. Нека да я наречем. Разбира се, пропагандна или каквато друга там решите. Например, направи ми впечатление, че кандидатката за поста външен министър на Европейския съюз и сегашна еврокомисарка Кристалина Георгиева е дадена едва ли не на предпоследно място в това проучване на Сова Харис. При положение, че името ѝ е постоянно в центрофугата на новините. Ами това е доста учудващо. Тя се задържа с доста висок рейтинг през годините, откакто влезе в полезрението така на обществените анализи и замервания. Освен това, тя е политик на европейско ниво и не би могла да носи негативите от драмите във вътрешния политически процес. Затова аз трудно мога да си обясня такъв нисък публичен резултат. Добре. Ясно е. Достатъчно тактично го казахте. Вероятно сте чул съобщенията. Накрая съвсем кратък експресен коментар. Съобщенията, които направи президента Плевнелиев в Пловдив. Той обяви, разбира се, не имената на служебния премиер и министри, а по-скоро политиките, които обаче отиват отвъд хоризонта на мандата на това правителство. Това какво показва? Ами, две неща са ясни. Едното е, че президентът вече има опит със съставянето на служебен кабинет. Смятам, че предишният служебен кабинет в голяма степен изпълни своите задачи, така че не бихме могли да очакваме нещо негативно. По-скоро трябва да с оптимизъм да гледаме на това, което президента ще излъчи. Разбира се, първостепенна задача на този кабинет ще бъде да проведе изборите. И от тук насетне всичко останало е някакъв вид програма максимум.
Разбира се, трябва да се договарят оперативните програми за следващия период. В редица сектори този процес изостава и ако служебното правителство успее да навакса или пък да помогне с каквото може в тези месеци, в които то ще действа, това би било от плюс за страната. Смятам, че е твърде амбициозно да се твърди, че служебният кабинет би могъл да стабилизира енергетиката. За това ще са необходими много повече мерки, включително законодателни, по-дълъг период от време. Но първостепенната задача са изборите. Аз действително апелирам към всички институции, включително и президентската, да се обединят около това, този път наистина да имаме едни честни избори, да няма генерални съмнения около техния резултат. Добре. Още повече вие представихте миналата седмица точно проучването кой е плащал гласове и къде са отишли. Политологът Стойчо Стойчев, преподавател в Софийския университет Свети Климент Охридски. Сега влизаме в финансовата тема. Марти, една много интересна кореспонденция на агенция Reuters, защото там тяхната кореспондентка в Маскат е цитирала местни източници. И това се заслужава да бъде анализирано.